Code Fashion TV. Аз съм Мария Йоанна и тази вечер сме на премиерата на новият брой на Code Life Magazine. Кодът е вдъхновени от модата заедно с Антония Стоянова. Останете с мен, за да видите най-интересното. Вече и невероятната Антония Стоянова, която е корица на новият ни брой. Антония, здравей, прекрасна корица бих казала. Кажи ми каква е емоцията ти? Емоцията, разбира се, е неописуема, вълнуваща. Нещо, което не ми се случва всеки ден. За първи път съм на корица и се чувствам великолепно. Просто несравнимо усещане. Твоят живот е изцяло свързан с модата. Темата на броят ни е вдъхновени от модата. Кажи ми теб какво те вдъхновява за прекрасните модели, които ни представяш всеки път. Вдъхновяват ме, разбира се, българските жени. На първо място, защото са изключително красиви. На второ място, защото обръщат доста внимание на модата. И природата. Аз обожавам природата и доста често черпа инспирация от природата. Мога да не те попитам и какво ново да очакваме от Имане за пролет-лято 2024? Очаквайте много различни неща. За първи път пускаме мъжка линия с Илян и ще бъде нещо много различно и много интересно. Другото, което ще бъде иновативно за моя бранд, това е пускаме специална линия Имане Equestrian с в колаборация с Александра Арабаджиева и ще е нещо невиждано. Звучи наистина страхотно, нямаме търпение да го видим и се наслади на вечерта. Благодаря, обичам ви Code Fashion TV, вие сте номер едно. It's show time! Вече и Стоян Стоянски. Здравей, много се радвам да те видя. Кажи ми първо, какви са първите ти впечатления от събитието на Code Life? Здравейте, много се радвам, че отново за пореден път съм пред камерата на Code Life. Голяма чест и удоволствие за мен е, че мога да присъствам и да бъда част от екипа на ревюто на модна къща Имане. Не е тайна за никой, че аз съм стилиста на модния бранд. Доста време се подготвяхме за това дефиле, показахме много неща, над 50 туалета, както мъжки, така и дамски, нали, това беше сюрпрайза на дефилето. Неща, които ние с Тони сме подготвили, сме правили така в годините, аз като стайлинг, тя като дрехи, наши общи идеи. Интересното и новото е това, че ние направихме една специална колекция, която беше под така вдъхновението на Илян Певеца. Също хората, които следят моята работа, не е тайна, че и знаят, че аз се грижа за неговия стайлинг. Че стайлинга на корицата на Тони и ковър сторито, което направихме вътре, нали, стайлинга също е мое дело. И така, беше изключително интересно за мен, изключително вълнуващо и мисля, че се получи много, много хубаво. И мисля, че хората се зарадваха, беше им интересно и ще оценят това, което сме направили. Пред камерата
камерата на Code Fashion имам удоволствието да си говоря с Илиан Бойд. Илиан, здравей! Кажи ми първо, как се чувстваш? Здравейте, страхотно се чувствам, много съм радостен. Искам да благодаря на всички наши приятели и на всички познати, които дойдоха да ни подкрепят. Това е нещо различно за мен. От дете съм се мечтал винаги да направя моя линия, понеже имам голяма слабост към модата. И тук е момента, в който трябва да благодаря на Антония за възможността, която ми даде. И съвместно, разбира се, линията се казва Имане Бойд. Искам да благодаря също и на моя стилист, на Стоян Апостолов. Благодаря много за подкрепата, за съдействието. Мисля, че направихме много хубави неща и осъществих една моя мечта. Видяхме наистина нещо уникално на сцената. Кажи ми, как се роди идеята за съвместната ви колаборация? Значи, 2021 година започнахме с първата ни песен, беше Името ти. Оттам започна всичко. Преди това аз пак се обличах по този начин, нали, малко по-екстравагантно. Носил съм поли с сака, с по-екстравагантни ризи, дълги, нали, такива, тип туника. И просто с Стоян се познаваме от доста години и Стоян ми предложи, Илиански, имаме уникални, нали, уникалната възможност да отидем в модна къща Имане и да ни осъществят абсолютно всички мечти. Каквото искаме, всичко ще ни го направят. И така се зароди всичко и започнахме от песента Името ти. Така че това ни е трамплина, да. Учил се наистина невероятно. Не мога да не те попитам и какво ново да очакваме от теб на музикалната сцена. Подготвил съм много, много различни проекти, между другото. Казал съм си, осъзнал съм нещо, нали, за моя житейски път и съм си казал, че искам да правя красива музика, музика за любов. В началото, нали, когато бях по-малък, да кажем на 21-2 години, тогава правих, нали, малко по-забавни парчета, като Честит рожден ден, след това беше Ти си я като палка, палатка и така нататък. Но сега искам да покажа и нещо по-сериозно и мисля, че се получава, за което наистина благодаря на всички мои почитатели, защото го оценяват и го виждат и наистина го виждам любовта им в очите и няма да спирам да се раздавам на макс. Приготвил съм много хубави песни, много различни и съм сигурен, че ще им харесат. We'll be right back.